Да си фермер е призвание, но за да гледаш лозе се иска мерак, казват старите хора. Не е случайна и народната приказка. Лозето не ще молитва, иска мутика. А за да си лозар в България и да го превърнеш в успешен семеен бизнес е повече от предизвикателство. Един от тези лозари е Димчо Райнов с неговото стопанство и семейна винарна в село Нисово. През 1998 година започнахме с съвсем така слаби опити в земеделието и направихме 1000 декара земеделски земи зърнопроизводство и около 100 декара лозя. Това ни бяха първите проекти. През годините увеличихме както земята за зърнопроизводство, така увеличихме и лозовите насаждения. Стигнахме до 5000 декара земеделски земи зърнопроизводство, пшеница, царевица, слънчоглед, рапица и също така и в лозарството, тъй като имаме винарска изба, около 700 декара лозя. В началото, не само за нас, но и за всички земеделци, основните трудности бяха с техниката, тъй като разполагахме с по един трактор Юмезе и това, което беше на времето в стопанството. Нямаше никакви модерни машини. Започнахме с Оптиком, фирма Оптиком, далечните години и с първите трактори Ландини за лозарското ни стопанство. След това закупихме един трактор, голям Ландини също за производство на зърнени култури и голяма част от прекачния инвентар, който използваме също и в лозарство и в зърнопроизводство е на фирма Оптиком. Първите машини ги закупим по програма Сапарт, един проект, който направихме в лозарството, изцяло с машини на Оптиком. Два проекта имаме още реализирани, отново в селското стопанство, основно в лозарството. И смятам, че това са успешни проекти, тъй като и досега машините си работят. И ние като производители нямаме проблеми с техниката, с обслужването, с фирма Оптиком. Лесно се работи, лесно се комуникира. Създавахме едни приятелски отношения, които така се вляха и в работата ни. И за сега, вече колко години работим, няма проблеми. Моменти, когато сме били най-натоварени, когато е кампания и имаме нужда от някаква част или от някаква консултация, това става много бързо, много навременно, което за нас като фермери е важно, тъй като продукцията си от стопанската не чака, иска прибиране. Другото, което е интересно за машините, тъй като в България има голямо предлагане на машини, след като започнаха програмите европейските, е, че при тях много точно се подбира необходимата машина, не се продават машини на куп, само с цел, нали, да се продадат и да се изпълни дадената програма. Тоест машини, които се използват във времето, а не да стоят захвърлени някъде и само купени. И другото, което е, че е много добро съотношение между качество и цена на машините. Това също е много важно, тъй като оказва влияние върху бюджета и върху работата на стопанствата. Годините, които минаха, техниката се амортизира. Много от техниката мина 5 годишния период, така че има нужда от обновление. Наложиха се нови култури, рапица и други, нали, в зърнопроизводство, в лозарство също. Техниката се от стопанската в момента се развива доста динамично като новости. Така че при всички положения имаме вече набелязани машини, които по новите проекти очакваме, както в зърнопроизводство, така и в лозарство. Нашата фамилия сме взели решение, че за бъдеще 100% техниката, която вземаме, ще бъде препоръчана от Оптиком. Имаме 100% гаранция за машините, които работим, познаваме хората, екипа техническия. Ако искате, може да направим експеримент, да се обадим сега, да видим за колко време ще отреагират. Чувстваме се сигурни и спокойни относно техниката, защото новите стопанства нямат тази възможност, както едно време в АПК и това, когато държавата беше основен собственик на тези стопанства и поддържаше огромни бази с резервни части, с техници. Ние сега нямаме механици. Имаме такива, които са и трактористи, така че ролята на механици играят фирмата, която ни доставя техниката, в случая това са Оптико. Това, което трябва да бъде цел не само на нашето стопанство, а и на колегите от другите стопанства, мисля, че те го разбирате, да си модернизираме до последна степен, защото това е последна възможност за нас да използваме тези европейски програми и умно, и разумно, и да си оборудваме стопанствата.
В стопанството на лозария Димчо Райнов се убедихме, че той вярва и спазва своите три принципа за успешно фермерство. Квалифицирани кадри, добра техника и умно водене на стопанството. Фермерът е оптимист за бъдещето на своята ферма, което вижда в своите синове. Те са неотлъчно до него и вече активно участват в семейния бизнес. Несъмнено занапред, един от основните партньори на Димчо Райнов и синовете му ще бъде фирма Opticom, за да изградят заедно едно по-добро бъдеще за българското земеделие, защото бъдещето зависи от постигането на целите на всеки един фермер, устремен да върви напред.